Така, това е пак ковачевица. Прекрасното сърце ковачевица. С автентичния дух. С това, което е запазено. Това не е АТВ. Това са мотори. АТВ. Прекрасните старовремски къщи. И тесните кълтърънчета между тях. Колкото са минавали едно време само магаретата с самарите. Точно това ме хубавото на това село, че успява да се запази все още в автентичен вид. Надявам се да не бъде застроено скоро с нови модерни хотели. Иначе ще изгуби чара си. Скоро ще бъде залез слънце и предполагам, че картината ще бъде още по-красива. Представете се, нали?